Джензи няма да имаме всичко, което искаме. Слава Богу. Искам тризонет за 6 спални, вътре 6 жени, скандални, 5 кенефа, 10 плазми, всяка по 1 милион. Да, може би няма да имаме дрешника на Сабрина Карпентър. Тази доста селяшкато нингована блондинка. Автопарка на Бернар Арно. Този дудук. Колекцията часовници на Дрейк. Татуиран гъс. Частния остров на Лари Елисън. Той може да не е педерас, но е гей. Именията на Джеф Безос. Един друг. Бай хуй. Или яхтата на Роман Абрамович. Може да е най-големия богаташ, но прилича на прораснал картоф. Но може да построим Хемус, да имаме работеща съдебна система, достойно заплащане на лекарите и онлайн администрация без Неизбежната манифестация. тук не е информация. И ако може да не живеем в такава, Пъпет държава, което лесно се управлява. Историята, между другото, показва, че обществата не се раздвижват в моментите на най-дълбока бедност, И демагогска хвалипърц в община. а когато очакванията и реалността вече не могат да съществуват в един и същи разказ. Не е излязъл Людвиг 14 да каже: уважаеми, вие сега желаете ли алтернатива или желаете да отида на гилотината? И те каза: ако бъдеш така добър, отиди на гилотината. Джензи протестира, защото животът за първи път ни струва пари. Защото са в криза! Бюджетът вече не е абстракция. Толкова дълбока криза! и оцеляването става по-трудно. Когато една голяма ръка е влязла във вашия джоб. И както би казал Манхайм, впрочем, Дупа да ви е яко. поколенията не се раждат априори политизирани. Те се политизират, когато историята ги принуди. И волята надделее над обстоятелствата. Както е казал Наполеон, когато му казали: сир, обстоятелствата са срещу нас, той казва: толкова по-зле за обстоятелствата. И така финал. Както казва Виктор Юго, какво казваше, бе? Брей да му се не види. Нищо не е по-силно От болното въображение на някой ютубър, надрусан с прогресивна партийна дрога. от идея, чието време е настъпило. И мисля, че нашето време настъпи. Светът няма да свърши, обещавам. Мисля, че това е. Любов и целувка.